през 1970-та той прелетял океана и спрял в Балтимор. Тук вече го чакала славата на българските хирурзи на ръката. Тяхното добро име преодоляло с финт студената война. Стартът бил силен, доктор Георги Лазаров започнал да лекува американците. Веднъж след катастрофа довели 25-годишно момиче с ръка отрязана до мишница. Повикаха ми за около 3,5 часа, беше го обратно ръката и ръката оживя. Това момиче нямаше абсолютно никаква застраховка. Тя започна да функционира и единственото нещо, което ме награди, така да се каже, е едно медальонче, на което пише доктор Лазар. И това си го носа на моите ключови. Това е от кетито. 90% от ръцете, които присаждал, се хващали. Успял с труд, морал и вяра в Бог и медицината. Станал опора за българската общност. Сутрин си записвал задачите, вечер теглил чертата. Всичко това, което успях да направя в моята професия, благодарение на моите знания и способности, а не благодарение на връзки, знакомства и связи. Това беше едното нещо. И второто, че американците са едни много сърдечни хора и не правят никаква дискриминация по отношение на чужденците. Изпазват закона. Но според доктора, законът не е самотен бегач. Там, където обществения морал не е у дома си, няма да стъпи и законът. Моралният закон е нещо, което седи в душата си 24 часа на ден, 7 дни на седмицата. Законът и морал. За тях е нашия разказ. Те пълнят американските филми с съдебни.